Ти ще снимаш? Да, ами ако падне на моя отговорност, никой няма да притеснявам. Няма, ще го държиш здраво. Да. Колкото е възможно, като го държиш от апарата, се Мисля, че ще завъртиш. успея. Се завъртиш най-вероятно, защото... Така, хвани се. Може да хваниш и тая. Може да също да видя. Може ли да се? Да, ами, я проверя, да. Добре. Стъп напред. Фокус. Да. Къде си тук? Тук ще я бъде. На Тодор, на двамата Тодор сте много готини. На Дип са много, на Дипко 3